Здравейте и добре дошли в канала ми! Аз съм Ели и днес ще ви представя резюме на Петото споразумение, Теотекска книга на мъдростта, на Дон Мигел Руис и Дон Хосе Руис, написана от Джанет Милс. Цялата книга може да намерите и изслушате на страницата ми в Patreon. В описанието ще оставя линк към нея. Приятно слушане! В 4 споразумения Дон Мигел Руис разкрива източника на убежденията, които ни ограничават, отнемат ни радостта и пораждат ненужно страдание. Плод на древната теотекска мъдрост, 4 споразумения предлагат могъщ кодекс на поведение, способен много бързо да преобрази живота ни и да ни донесе ново усещане за свобода, истинско щастие и любов. Написана в традицията на Кастанеда, от месеци не слизаща от класациите на бестселерите от САЩ, 4 споразумения завладява с откровението си за 4 основни правила за мъдър и щастлив живот. А те са: бъди безгрешен в словото си, говори честно, казвай само каквото мислиш, избягвай да използваш словото, за да се самоохулваш или да сплетничиш за другите. Насочи силата на словото си към истината и любовта. Не приемай нищо лично. Хората не правят нищо заради теб. Казаното и стореното от тях е проекция на собствената им реалност, на собствения им сън. Когато имаш имунитет срещу мненията и действията на другите, няма да ставаш жертва на ненужно страдание. Не прави предположения. Намери смелост да задаваш въпроси и да изразяваш желанията си. Общувай с другите възможно най-ясно, за да избегнеш недоразумения, тъга и нещастия. Дори само с това единствено споразумение можеш напълно да преобразиш живота си. Винаги прави най-доброто, на което си способен. Най-доброто, на което си способен, ще се променя постоянно. Ще бъде различно, когато си здрав и когато си болен. При всички обстоятелства, просто давай най-доброто от себе си и няма да се самоосъждаш, самобичуваш и съжаляваш. Петото споразумение е нов поглед към реалността. Съставено от думи, то притежава сила отвъд думите. Бъди скептичен, но се научи да слушаш е умение, което помага на човека да избегне недоразуменията в общуването. Хората ще ви разказват личната си история, но каквато и да е тази история, вие ще се въздържате от критика и ще се отнасяте към разказите с уважение. Ще знаете, че всички обитават собствения си сън и собствения си свят. Тяхната истина не е ваша. Да бъдеш скептичен и да слушаш с уважение, това е високо човешко майсторство. Книгата на Дон Мигел Руис и Дон Хосе Руис с идейната подкрепа и съавторство на Джанет Милс е безценно ръководство за постигане на това умение. За още интересни заглавия, последвайте ме в страницата ми в Patreon. Благодаря!